Яна Янев е роден в Сандански. Завършил е математическа гимназия, а после Аграрния университет в Пловдив. Бил е член на БЗНС Никола Петков и на БЗНС. През 2005 година учредява Ред, законност и справедливост. В 41-то Народно събрание оглави Комисията по корупция, а негов заместник беше Христо Бисеров. Колко много папки показахте в последните години, господин Янев, а папката Бисеров не ви стигна времето ли? А сега някой показва ли папки? И защо не показва? Снимки някакви показват. Какво се случва? Ние правова държава ли сме или сме една държава, която се взема на концесии от различни групировки в различни периоди? Ще стигнем и до там. Но вие изненадахте ли се от случая с Христо Бисеров? Ето, сега прокуден от абсолютно всички структури на ДПС. Новина от преди 5-10 минути. Ни най-малко не съм изненадан. Доган винаги така постъпва. Неговия почерк е идентичен. И винаги, когато има заплаха за самия него, за възможността да бъде съборен този политически концерн ДПС, той изгаря най-близкото си обкръжение. Каква е заплахата и откъде идва? Заплахата идва от европейските служби, които от дълго време работят по Доган. Откакто Доган не е народен представител, има много сериозни данни за негови престъпни деяния. Като, например, какви? Аз сега не мога да си позволя да говоря така, както говорех в миналото, защото срещу мене мафията, най-вече енергийната, политическата мафия, е завела един куп дела. Аз съм достатъчно силен като характер и съм от моя роден Пирински край, което ми дава сила да продължа тази битка, но сам разбирате, че не мога да стигна в такива детайли, които бих могъл да направя от парламентарната трибуна. Добре, ето го сега. Господин Бисеров ходи по тротуара. Наши репортери Поли, виждаме Мариета Николаева преди. Малко го преследват, той мълчи, посъветван от адвокатите си. Вие сте били в една комисия с него. Не усетихте ли още тогава, ако е имало нещо нередно, че се случва нещо нередно, че той прави нещо нередно? Христо Бисеров беше категоричен противник на създаването на комисия в миналия парламент за борба с корупцията по високите етажи на властта. И в момента, в който той не можа да предотврати създаването на тази комисия и след като не успяха да бламират дейността й чрез сезиране на Конституционния съд и всякакви други опити за договорки с определени хора, в крайна сметка Бисеров стана заместник-председател на комисията. Беше гузен през цялото време. Как така беше гузен? Как познахте, че беше гузен? Мълчи си. Не е много ден. Той познава моя стил, познава моите маниери, познава моя радикализъм и не посмя да ме гледа в очите нито за миг. Идваше за кратко, подписваше се на присъствения лист и в повечето случаи си тръгваше. Особено когато беше сам и нямаше подкрепата на ДПС или БСП в определени казуси, които нямаше как да бъдат компетентни. Нещо повече. Христо Бисеров дори не идваше в кабинета на комисията да чете определени секретни папки. Дори не отиде нито веднъж в секретната секция да се запознае с определени материали, които аз сега не мога да декодирам. Но в крайна сметка Бисеров се опита няколко пъти да проведе разговори с мен. На каква тема? На тема какво възнамерявам да правя. Ама как? Кани ви на обяд, например, и казва, Яне, какво мислиш да правиш? И каква е целта на комисията? Да, няколко пъти ми е предлагано, но аз не отидох и не пожелах разговор. Казах, че както и в миналото, когато сме се познавали едно време в голямото ОДС, и аз винаги съм смятал, че пеликаните около Иван Костов разтуриха, разцепиха, ликвидираха СДС и те не случайно си намериха място в ДПС. Но историята на Бисеров не е днешна, вчерашна, преди година, 2 или 3.
Тя датира от 1997 година и малко преди това и е история с натрупване, с продължение. И не става въпрос, поне според моята политическа оценка, за тези суми и транзакции, за които се говори, а за много по-мащабни неща. Тогава, когато в България има свобода на словото, в истинския смисъл на думата, ще разберем всички за какво става въпрос. Но... Ето, кажете какви са тези неща. Факта, че сте тук, означава, че в това студио има свобода на словото. Нека да ви попитам нещо. Ако въпросните пари на Бисеров са в Швейцария, спомняте си историята от 2010-та, когато германците купиха от швейцарците един списък с техни милионери. Дали е по тази линия? Дали по тази линия тръгва разследването на Бисеров? А ако се окаже, че Бисеров е съсобственик чрез определени офшорни фирми на определени медии в България, а те пък от своя страна чрез финансови схеми са купували или трансферирали парични потоци и са купили, да речеме, хотел в центъра на София, няколко хотела в Несебър и други такива имоти. Вие какво ще кажете? Ще кажа, стига, бе. Защо в България стигнете до край. Няма публичен, защо в България няма публичен регистър на медиите? Кои са собствениците на медиите в България? Защо? Ето сега ДПС искат да направят това нещо. Вие вярвате ли в техните чисти намерения това нещо да се случи? Никак не вярвам. ДПС говори гузно, срамно, подло. ДПС иска да избяга от тази тема. Иска да прехвърлят цялата вина на жертвата, на този, който те изгоряха с един факел. И те така ще постъпат със всеки друг. Очаквате ли Бисеров да се разприказва? С това държат в подчинение всички българи в ДПС. Затова ДПС остана 100% етническа партия. Защото всички други българи, като Христо Бисеров, са корупционно, финансово зависими. Те нямат собствен живот, нямат собствена мисъл, нямат собствени тези. Каква е цената на мълчанието на Бисеров според вас в момента, ако той е изгорял, както казахте вие? Много сложна амалгама от взаимодействия на най-високо ниво в държавата и също така това е въпрос, който е обсъждан и в европейските институции. Казусът Бисеров не е случайен и не е единичен. Заедно и паралелно с него се работи по още няколко случая, които за голямо съжаление винаги идват отвън. Кои са тези случаи, господин Янев? И аз съм убеден... Нямаше ви дълго време, ето сега пак изброявате неща. И аз съм убеден, че това идва от Германия и по-малко от Швейцария. От Германия. Кои са другите случаи? Вие попитахте преди малко защо и как. И защо Бисеров мълчи. Как няма да мълчи? Това е част от омертата на прехода. Гарван на гарван око не вади. А кои са другите имена? 24-5 години. Но на Бисеров капитала започва нечистия, недоказания капитал започва да расте неимоверно чрез митнически контрабандни схеми по времето на Костов. А дали пък Бисеров сега не се е опитал през главата на Доган да осъществи подобни схеми сега в новото правителство на Орешарски? Не знам, вие кажете, но кажете кои са другите случаи. Ако разполагате с класифицирана информация, може да не я споделяте, но опишете. Аз не мога да и не искам да говоря и нямам подобна информация, но правя мой политически анализ в резултат на моя опит. Бил съм председател на Комисията за борба с корупцията и конфликт на интереси. Бил съм член на Комисията за контрол на ДАНС, предполагам, че не сте забравили, и съм бил председател на Комисията за борба с корупцията по високите етажи на властта. От целия опит и информация, която съм имал през годините, мога да направя категоричен извод, че Христо Бисеров не е сам и е действал в група. И сега иска тази група да бъде запазена. Добре, по времето на Цветанов ли е задържана тази информация? Ако говорим така. Аз не вярвам по времето на Цветанов да не е имало никакви индикации за това, което прави групата около Христо Бисеров. Не вярвам. Но вярвам, че може тази информация да е скрита от Цветанов.
Защото МВР продължава да бъде най-ретроградната и нереформирана машина в България. Цветанов не реформира МВР. Добре. Цветанов остави МВР да бъде в същото състояние, каквото беше и преди него, и по-преди и така нататък. Чуйте се малко. Вие припомнихте на кои комисии сте били председател. Много ясен въпрос. Имаше ли сигнали по ваше време срещу други политици, подобни на сигнала срещу Христо Бисеров, които не са станали публично достояние, които са се губили в службите? И кои са хората от кръга на Бисеров? Тогава, когато е идвал по надлежния ред информация, която е класифицирана и която може да има достъп само определени хора, и когато е имало нужда от доизясняване на определени случаи, аз съм ходил директно при главния прокурор и при шефа на ДАНС. Имало ли е такива случаи? Политици. Имало е случаи и аз последно време съм ходил при главния прокурор Сотир Цацаров, за конкретни политици. За кои политици? Политици от сега управляващата тройна коалиция, БСП, ДПС и Атака. Кои? Имало е. Нещо повече. Как се казва? Има и сега народни представители, за които ние сме си говорили с главния прокурор в присъствието на заместник главен прокурор. Разбира се. И никога... И кои бе, господин Янев? Кажете, добре, бяла коса, сини очи. Вие не искате да им кажете имената, да не ви обвинят, защото това е секретна информация или какво? Не. Тогава, когато информацията е класифицирана и, да речеме, е имало случаи аз да дам разрешение на народни представители да четат информация, класифицирана без да са членове на тази комисия, по правилото необходимост да се знае. Да речеме, може да попитате, аз съм давал, да речеме, възможност на Иван Иванов от ДСБ да чете информация по отношение на енергийната мафия. И той съм убеден, че това няма да го отрече. Кои са хората от кръга на Бисеров, които в момента също са застрашени? Това казахте преди малко. Кои? Няма да ме изкушите да цитирам повече имена. Само ще кажа, че съм учуден защо още, да речеме, не се разплитат определени случаи, свързани с енергийната мафия, с Булгартабак, с митническата мафия. Какво се случва? Йордан Цонев, например, близък приятел на Бисеров. Той сред тези хора ли е? Христо Бисеров е гуру на Йордан Цонев. Той е ментор на Йордан Цонев. Тоест, той е от кръга на Бисеров. Това ли казвате? Той е... Йордан Цонев е политическо производно на Бисеров. Той всичко дължи в политическия си път на Бисеров. Тоест той също е застрашен. Сега, колко и как е въпроса с кражбите за целия преход, за всичките тези 25 години. Ако това продължи, България ще получи неотрицателен негативен доклад сега до края на годината по отношение на правовия ред, по отношение на правосъдието, на правоохранителната система ми ще бъдат такива звучни плесници, които не са се чували, много отдавна не са кънтяли от Брюксел насам. Преди да ви попитам дали ще се стигне до предсрочни избори, искам да няколко близ въпроса. Моля ви, отговаряйте ми с да и не. Дали сте говорили скоро с някои от следните хора? Бойко Борисов. Да, не? Няма да отговоря. Защо? Защо трябва да отговарям с кой и как съм... Защото се позагубихме, да знаем. Не говоря с кой се комуникирате? Почти с никой не говоря, не желая. Това, което пък със Станишев абсурд. Никога той дори беше министър-председател и аз не съм говорил. Местан? Абсурд. С Местан съм си казал само добър ден през 2 мандата, в който съм бил народен представител. Алексей Петров? Изобщо не съм говорил повече от 3 години. Волен Сидеров? Не съм говорил от миналия мандат. Валери Симеонов? С Валери Симеонов не съм говорил от повече от половин година. Отговорих ви изключително изчерпателно. Ама вие наистина сте станали политически отшелник. Какво да го отдадем това? Омерзен съм и съм отвратен от това, че политическият терен се превърна на политическо бонище, на политическо сметище. Нашия народ е подложен на такова унижение от страна на политиците, където никъде другаде в Европа не може да се види. Наистина нивото е много паднало.
Няма парламентаризъм, няма държавност, няма солидна политическа реч. Има само глупости и начинаещи политици, които правят ефтини сензации, които нямат нищо общо с истината. Последен въпрос. Моля ви за кратък отговор. Цецка Цачева, включихме в началото на предаването. Тя каза, попитах я дали не се чувстват като разединители на нацията. И тя, и Станишев, и другите. Тя призна някои грешки на ГЕРБ. Станишев се извини за възродителния процес. Зрителите могат да преценят доколко тези извинения са искрени. Признайте една ваша грешка, но моля ви накратко. Моята най-голяма грешка е, че съм бил много искрен, прекалено искрен. Всичко, което съм го правил с идеята в България истината и справедливостта да победат. Яне Янев, гост в 120 минути. Благодаря ви за това участие, господин Янев. Ще се видим след малко.